Ейте, днес ще говорим какво има в моята чанта за училище. Не е много хубава. От първия срок ми е, но още става. Ето вижте я. Тя има, както виждате, 4 джоба. В първия джоб има портмонето ми, ето го, ако виждате. Третия джоб имаме салфетки. Това не е нормално, но хай. Глантово блокче, това е нормално. Нали, ренца. Прежда топка, днеска си извадих, не можах да го снимам. В третото има оливник, не със сир по-скоро, да се каже. Нали, това е раница, трябва да се такова. И в четвъртия джоб, най-голямия и грамаден е гланцево блокче. Има, ето гледайте добре. Така, гланцево блокче, даже имам и тук такива неща. Изобразително изкуство. Преподава много добра госпожа Захова. Човекът и общество. Най-добрата госпожа Мишайкова. Английски. Пак добра госпожа. Казва се госпожа Китов. И пак ни преподава най-добрата госпожа Мишайкова по български. Ако ви е харесало, абонирайте се за мен, дайте палче нагоре и това е.